ли бикчета? Имам, да. Дай ми едно. Какво бикче искаш? Жилетче. Обикновено става въпрос. 1 евро. В лева. Не ме интересува този евро. Въобще да не съм чул. 2 лева. 2 лева за нищо и няма. Едно време с 2 лева цяла къща. Какво е това? Ресто. Рестото ми искам да е в лева. Той евро не го ща. Искам рестото ми да е в лева. Аз съм българин и живея в България. Искам рестото ми да е в българска валута. Ама ние вече сме в Европа и... В Европа никога не сме били и няма и да бъдем. Ама ние вече приехме еврото. Приели сте го ви. Аз не съм го приел и никога няма да го приема, защото аз съм българин. Тук съм роден и тук ще умра. Вие сте изменници, продажници. За той сте го приели той евро. Българското трябва да се подкрепя, не да се тъпче. Искам си парите в българска валута. Добре, разбрах. Ето рестото в български лева. Така, значи може, дай ми една пяна за бръснени. Каква пяна? Българска или вносна? Вносна. Те българските за нищо не стават. Само бокуци. Давай тук. Ей. Тук имаш ли бикчета?